който е Давидовия псалом, който ни говори тази вечер. Благославяй душе моя, Господа, и всичко, що е вътре в Тебе, нека хвали святото Му име. Благославяй душе моя, Господа, и не забравяй ни едно от всичките Му благодеяния. Той, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, който изкупи от Шеол душите ни. О, халилуя! Нека да седнем. Чудесен псалом е тази вечер и аз искам оне часовник там да се свали тази вечер. Часовника да не се съобразяваме тази вечер с часовника, защото тази вечер имаме един друг часовник. Часовника на Святия Дух. Нека не спираме Святия Дух, любезни братя и сестри. Нека тази вечер, тъй като сме се събрали от целия град, целия